Спомняте ли се да има функция? Спомняте ли се да има тук построеното микрофон? Само да сложа стъклата. Мисля, тук е нещо, което може да размява отново. Както виждате, къщата още не е доста приготвена, но както и да е. Не. Хайде. Това цял епизод ли ще правим? Не вече. Хайде бързо. Къде ли е скринът? От мене ли? Гледат мене. Не. Дърво. Днеска ще събирам доста дърво. Ще фармим доста. По-скоро ще се отделим на фарма. И ще сложим да се попече. Късмет трябва да изпечем да се вършим къщата. И ще вземем две твърки, както винаги вземем. И ще отидем да купим. Да знаете, преди като спирах епизодите бях с друго проблеми, просто да спирах, защото нямаше памет, трябваше да влезем в приложение, което също аз качвам от YouTube, отново се качва, просто не трябва да приложение на мултипликация.
Но както и да се... Няма да говоря сега YouTube, някой епизод, както винаги. Ако имам харесвания, ще направя... Да! Айде! Аз напълно забравих, че трябваше да си направя кръка. Ако бяхте видяли... Просто съм толкова спрял. Мисля се за играта, накрая няма да отива за нас като ценно. Който го намерих, без кефи. Като някакъв ценно не знаеш. Не, наистина аз съм не знаеш. Яй! Дрънущи. Не. И това не стига. Ще вземем брадвата. 2 желяза. Не ти смърти. Почваме да жестоко да правим. Да. Ето и ще ви разказвам. Просто нямате си на представа какво съм измислил. Да правим 100 епизод. Те ще ви изненадам, че просто нямате си на идея какво ще направим. Този епизод да се получи. Доста ще тъгувам, ако не се получи. Имам ли факли? Не, имам 11 дърва. Аз махнах няколко дървета, докато, разбира се, построя къщата си. Махнах едно голямо, махнах доста дървета и това беше единственото, което я знам. Сега... Ето, дървото не е готово. Вече ще можем да изпечем завършенето на нашата хубава къща. Трябва Не! Забравя съм да сложа трите. Ще пофармим на място. Ще трябва да разотевам 4 факли. Изи пизи, брат, изи пизи. Обърна се нещо. Бе. Какво ли да направя? Сечата ми. Ще го скрием на тайно място. Ако не сте разбрали, ще поканя един мой приятел, така да го кажа, да играем с мен в моя сервер. Играем в ето този сервер. Ще фармим. Защо тръгвам на тук?
ли? Тук не сме разгледали. Мина. Свършим епизода, господи. Ето и съм. Затова трябва да се експлорвам. Свършим. Не знаете какви фармове ще има. Вече ще си правим брони. Единственото нещо, като си намерите първото желязо, имате късмет. Както видяхте каква късмет имах, разбирате ли? Това беше чист късмет. Намерих си първото желязо. После реших да пофармя около района. И знаете ли какво открих? Мина. За първи път ще ходим да експлорвам мина. Разбирате ли? Това не ми се напива в главата. Този епизод ми хареса най-много всички, които бяха мъчителни. Ето е финишния финал, който ще направя. Има изкефи. Нещо просто беше уникално. Дето го намерих. Първото желязо, щом като си намерите, имате голям късмет нататък да си намерите мина и вече там има доста желязо. Намира се в едно експлорване в един сървър на Майнкрафт, на едно експлорване 64 желязо. На един път, разбирате ли? На един път. Затова казваме, като си намерите първото желязо, очаквайте по-нататък вътре на мината да има още повече. Аз бях Момо и доскоро. Сложете пръстче отгоре, ако е харесал този епизод. На мен лично ми хареса. Сложете коментар. Чао!